Пред производители от Ямболски, Сливенски и Карнобатски регион фирма Дюпон представи на опитни полета резултатите от внасянето на хербициди и фунгициди при зърнено-житни култури и хербициди при царевица. Акцентът беше поставен върху новия хербицид при есенни култури Grand Star Super. Това е продукт, който е комбинация от две сулфониорени активни вещества и за разлика от добре познатия и наложил се обикновен Grand Star, съдържа две активни вещества, благодарение на които спектъра на действие срещу плевелите е доста по-обширен. Основният плевел и проблематичен за, смятам, за всички райони на България, това е лепката. Grand Star Super е продукт, който има безотказно действие върху нея, дори и тя да е прераснала. Съвета ни към производителите, там където имат по-широко заплевеляване от по-голям брой плевели да използват този продукт, тъй като обхвата му на действие е над 70 вида широколистни плевели. И там, където евентуално имат по-голяма плътност от проблематичните плевели, като паламида и лепка, да използват прилепител Trend за по-доброто действие на Grand Star Super. Grand Star Super е внесен в опитните полета в комбинация с другия топ продукт на компанията Alert C. Този продукт е от две активни вещества, които са от съвсем различни химични групи и благодарение на това се дължи големия диапазон на действие срещу различни патогени. Ръжди, брашна стъмана, септория, базично гниене и фузариум по класа, както и липсата на резистентност към него. Третирането с комбинацията Grand Star Super и Alert C е извършено в средата на месец април, когато пшеницата е била във фаза първи стъблен възел. Основните плевели, които се наблюдаваха там, бяха паламида, имаше така доста великденче, наблюдаваше се и доста лепка. Ефекта се вижда от полетата, че е перфектен. От фирма Дюпон изтъкнаха предимствата и на два свои продукта и при царевицата. Принципът, това е нов селективен хербицид, който е насочен основно срещу житния спектър от заплевеляване. Безотказен продукт с две активни вещества, които са сулфониореи и които имат синергизъм помежду си. Тоест, комбинация от тези две активни вещества, синергичният ефект се изразява в усилване действието и широкия спектър от плевели, който те покриват. Вторият продукт, чието безпощадно действие срещу плевелите беше отчетено на опитното поле, е Titus Plus. Комбинация от римсулфорон и дикамбо, т.е. две активни вещества, които са за двата вида заплевеляване житно и широколисно. Това е един от добрите продукти, които фирма Дюпон предлага за справяне с двата вида заплевеляване при царевицата. Фазата естествено на приложение е до 6 лис. Фермерите, ползващи от години препаратите на Дюпон, отдавна са се убедили в тяхната ефикасност и следят с внимание всяко ново нейно предложение. Първата среща на агронома Йовчо Тодоров с тези продукти е от преди 20 години. Първият тяхен продукт, който съм ползвал, това е хербицита Grand Star, който вече почти 20 години е безспорен лидер в пшеницата и ечемика в България. При мека пшеница използвахме като противоширколистен хербицид, хербицида Alay Max. Alay Max го използваме за втора година в нашите полета. Имаме много добри резултати. Почти пълен контрол върху широколистните плевели при културата. При пшеница също използваме и фунгицида Alert, който го използваме заедно в резервуарна смес с хербицида Alay Max. Но там отиваме в малко по-късна фаза, за да може да хванем основния комплекс от болести, които е по пшеницата, основно жълти листни петна, септориоза, ръжди и брашна стъмана. Земеделската кооперация третира царевицата с хербицида Titus Plus заради широкия му диапазон на действие срещу житни и широколистни плевели. При слънчогледа използват препарата Експрес, който решава проблема с всички широколистни плевели. Сред гостите на полския ден беше и агрономът Чанко Тонев, който за пшеницата и ечемика категорично избрал продуктите на Дюпон. Отдавна работя с фирма Дюпон, с старите им продукти. Също сме много доволни, но те са наистина топ продуктите на фирмата. Говоря основно за Grand Star Super и за Alert. Алерта, действието може да се види от всички преднократно пръскани при тези високи дози валежи. Все още имаме зелени пшеници при хербицидите. Много съм доволен от нежното им действие заради факта, че не стресират културата и тя почти не усеща използването на хербицида. Докато
така, плевелите са изчистени.